Зад мен са 8 хилядолетия човешко развитие. 8 хилядолетия развитие на интелигентността, която е общото между човека и космоса, която е парадоксално пряката ни връзка с този космос. Древните шумери наричали тази връзка Дур-Ан-Ки, място на срещата между небето Ан и земята Ки. Но този израз също означава хоризонт. За нас хоризонта на мисълта и хоризонта на космос като че ли съвпадат. Енергията на човешката мисловност, енергията на нашия дух е нещо много специфично. Тя е обективна реалност. Затова сме на едно място, което е свързано с корените на света. Живеем на свещената земя, на най-древната цивилизация на света. Живеем в прекрасната България, една страна, където сме се родили и сме се раждали много пъти преди. Точно затова трябва да я опазим, точно затова трябва да я одухотворим с обич и с знание. Това знание започва с възхищението, което древните са изпитвали, когато са гледали звездното небе. Тяхното древно знание всъщност е източника на нашето вдъхновение. Техните резултати, техните стандарти, превърнати в свещени стандарти на първата световна цивилизация, се оказва, че имат космичен еквивалент. Тези стандарти за пръв път откриваме в неолитните жилища на Стара Загора и Варненският е неолитен некропол. Скромността, която българите проявяват по отношение на своето далечно минало, е нещо, което аз и приветствам, и се опитвам да променя. Защото ние имаме нужда от ново самочувствие. Имаме нужда от истината за нас самите, за нашия произход, за нашите гени, за родовата ни памет. И затова смятам да тръгнем на едно пътешествие на духа. Уверявам ви, че когато завършваме етап по етап придвижването по този път към древната истина, ще усещаме закалката в себе си, ще усещаме едно ново благородство, което няма нищо общо с високомерието. Ще разберем много по-добре духовния аристократизъм на траките, духа на природата, изразен в хармонични взаимоотношения, базирани на великите константи, които от памти века определят и изкуството, и науката, и пропорциите, на които е подчинен правилният човешки живот. И пропорциите, в които пулсира ритъма на Вселената. Законите, по които устроен светът, космичните стандарти и стандартите, по които са творили нашите предци преди 8 хилядолетия и от тогава нататък, те са всъщност едни и същи. Човешкото творчество и космичното творчество почиват на едни и същи закони и те са изразими с най-фундаменталните константи, така наречените универсални константи. Пи, златното сечение, Ойлеровото число и парадоксално мога да кажа стандарта на светлината, в който ние тепърва ще се вгледаме, за да открием наистина удивителни неща. Истинска сензация е съществуването на логически модел, който обединява описанието на земният и на марсианският екваториален диаметър. Оказва се, че и двата са всъщност производни от скоростта на светлината във вакуум, респективно от светлинната секунда, като мяра за разстояние, и произведение на константи,
Това са числата на Фибоначи, които са част от голямата панорама на златното сечение. Двата модела се различават един от друг само по първият член във формулата си. В единия случай при Земята това е отношението между две последователни числа на Фибоначи 13 към 8. Във втория случай, когато става дума за диаметъра на Марс, това е отношението между Ойлеровото число и числото Пи. Две универсални константи, които са в основата на съвременната наука. Този сфинкс е много характерен с мярата, вложена в него, която хвърля мост между Стара Загора и намираща се на 300 км на изток от нея Варна. Варненския некропол с неговото забележително злато и фантастичната керамика от неолитните жилища на Стара Загора се оказа, че имат общ стандарт за дължина. Удивителното е, че той е просъществувал хилядолетия наред, и същия този стандарт е вложен в истинският каменен изполин, най-голямата монолитна скулптура на света, сфинксът на платото Гиза или Великият сфинкс. Истината е, че има пряка логическа връзка между този керамичен шедьовър, златото от Варна и пирамидите на платото Гиза. Космичен еквивалент, който е изключително изчистен и се базира на 4 универсални константи. Всъщност на фундаменталната константа, наречена скорост на светлината във вакуум, съответно на разстоянието, което светлината изминава за една секунда, то се нарича светлинна секунда, по аналогия с светлинната година, която е известна на всички като мяра за разстояние в космоса. Една милиардна част от светлинната секунда, разделена на корен от 3, дава точно дължината на златната плоча от Варненския некропол.
Мистерията на Сфинкса е нещо, което е вълнувало въображението на поколения хилядолетия наред. Ако говорим за легенда, която носи дълбока истина, то това е един наистина много подходящ пример. Древните не само не са били по-глупави от нас, в много отношения те са ни превъзхождали и като интелект, и като изобретателност, дори като дълбочина на знанията. Ако допуснем, че Сфинкса е много по-древен, отколкото му се приписва като възраст, ако се отнесем с заслужената сериозност към хипотезата на професор Робърт Шох, за това, че той носи върху тялото си следи от ерозия, дължаща се на тежки проливни дъждове, това отново ни връща към версията за потопа. Робърт Шох, който направи сензационни разкрития за възрастта на Сфинкса. Този човек, който придоби наистина световна слава, след като посети Белинташ, Татул и много от тези светилища в Родопите, заяви нещо, което ние от много години вече проповядваме и за което National Geographic Channel направиха два филма, а именно, че древната цивилизация в свещените земи на днешна България е предшестваща египетската цивилизация. Има нещо много общо между двете, но естествено историческият приоритет е именно за тази първа световна цивилизация, която е родена тук, на Балканите и по-специално на западния бряг на Черно море, от двете страни на Балкана и от двете страни на Родопа планина. This is 1,000 years older than Varna. And Varna is 2,000 years older than the official age of the Great Pyramid. Yeah. And it is fantastic because you see the geometrical decoration absolutely uses the same standard. I strongly agree with your dating. Yeah, because when we say 3,000 years old, that's the traditional date, not my date. Your date actually coincides perfectly with the age of this old. Yeah. And with the age of this. And and again, arguments to the effect that you can't be right because by that time, 6th-5th millennium before Christ, there were no artifacts at all, are crushed down to pieces because of this. Exactly. This exhibition, because of these fantastic finds. Смятам, че ако всички ни вложим повече фантазия, повече респект към мъдростта на древните, можем да поумнеем и самите ни. И това идва на време, защото света около нас наистина е полудял от алчност, от амбиции, от жестокост. Света върви за пореден път към поредната катастрофа. Дали са искали да опазят своите дълбоки тайни от хора с съвременната саморазрушителна нагласа. Древните сигурно са имали и това предвид. Дали са ни поставили една интелектуална загадка, която е нещо като тест за интелигентност?
И накрая, като става дума за цялото това изваяние. Дължината му, освен че е 73 метра и 30 сантиметра, е точно равна на 140 царски лаката. Размерът на царския лакът е бил свещена мяра в древността. Свещена мяра до такава степен, че при изграждането на Великата пирамида отношението между височина и основа е дадено именно в царски лакти. Дължината на царския лакът е точно толкова. 52 сантиметра и малко. Около 3 милиметра и нещо. Ето толкова. Може да си представите, че този царски лакът е вложен в шедьоврите на Варненския некропол 2000 години преди официалната възраст на пирамидите. Точно толкова е диаметърът на една феноменална керамично-златна купа. Точно три пъти в него се нанася същата тази дължина на златната плоча, която 423 пъти се нанася в дължината на сфинкса. Има наистина нещо повече от случайни съвпадения в цялата тази симфония от мерни единици. Има природен стандарт. Природен стандарт, който има своите космични еквиваленти. Когато става дума за природни стандарти, една от първите асоциации е минималната протяжност, така наречената планкова дължина, която продължава да вълнува физиците вече цяло столетие. Тя е теоретичен израз на идеята за геометрон, т.е. атом-пространство, който все още запазва протяжността, т.е. свойствата на пространство-временния континуум. Отвъд него класическото пространство сякаш губи смисъл и в сила влизат квантови закономерности, квантов кипеш. Естествено да се запитаме, може ли да се установи логическа връзка между светлинната секунда като специален стандарт, който въведохме като еталон за разстояние и от друга страна тази минимална протяжност, тази планкова дължина, която е част от неговата на Планк система от естествени мерни единици. И според мен отговорът е да, такава връзка може да се установи чрез синергията на някои фундаментални константи, а именно константата на фината структура, числото π и модулирана стойност на златната пропорция. Тази модулация на златното сечение изпълнява изключително важна роля не само в физиката, но и в изследването на геометрията на водата и в хипотезите, които в крайна сметка водят до опит за обяснение на това с какво е свързана паметта на водата, интелигентността на Вселената, включително и нашата собствена човешка интелигентност, която споделя гении с Вселената. И така върви човешкото познание и човешкото изкуство. Take a look at this diagram following the white arrows. We can derive the Planck length value with the help of the four constants below. First, the light second, which has the dimension of distance. Second, the fine structure constant, which is dimensionless. Third, the pi number. And fourth, the modulated golden proportion, F, as defined previously. It involves a sequence of 30 consecutive ratios of consecutive Fibonacci numbers. The formula on top of this represents the synergy of constants. It has the same dimension as the light second,
since all other terms are dimensionless constants. The outcome of this synergy matches the value of the Planck length. A curious link exists between the light second and the fine structure constant. In my opinion, it also pertains to the codes of the universe. The value of the fine structure constant is usually rounded off to 1/137.035999. Here is what Richard Feynman, a celebrated physicist from the 20th century, has written about this mysterious number in his famous book, The Strange Theory of Light and Matter. I quote, "It is one of the greatest damn mysteries of physics, a magic number that comes to us with no understanding by man. You might say, the hand of God wrote that number, and we don't know how he pushed his pencil. We know what kind of a dance to do experimentally to measure this number, but we don't know what kind of a dance to do on the computer to make this number come out without putting it in secretly." It occurs to me that this outstanding number can be viewed in the context of a synergy of constants. We can even try and derive it with the help of two remarkable measures of length. For one thing, that would be the light second. In the second place, the Planck length will be involved. The latter belongs to the system of natural measures which Max Planck has proposed. The Planck length stands for the concept of minimum distance that still preserves the features of a relativistic space-time continuum. Beyond this limit, quantum properties come into effect. In keeping with what Richard Feynman has written, I've launched the following hypothesis. To my mind, it is possible to derive the value of the fine structure constant, which was introduced by Sommerfeld exactly 100 years ago, in 1916. But we can derive it in a different way, revealing the synergy of four constants, two of them known from contemporary physics. Special mention deserves the modulation of the golden ratio, which opens up new prospects for understanding the universe. With the help of these constants, the value of the inverse fine structure constant can be arrived at. It occurs to me, this numerical value has by far broader meaning than the one originally ascribed to it. The Sommerfeld constant appears to relate not only to the physical entities in connection with which it was introduced exactly a century ago. It also relates to the codes in space that shape the world as light brings life to matter. Light matters. There is more to it, certainly, much more than the properties and functions traditionally associated with light. Light actually shapes the world. Perceiving here means to unleash the self-reinforcing intelligence of a cosmic trend, which springs from the synergy of fundamental constants. For example, the speed of light in vacuum, the fine structure constant, the golden ratio, and the related Fibonacci numbers. Logical patterns reveal the structural codes. They're based on the light second, the measure that shapes the world. Is there a kind of a grand design, an archetypal code of light that converts chaos into cosmos? From this perspective, the great Pythagoras had a point. This code was encrypted in the interplay of proportions, according to him. He claimed that the music of celestial spheres was there for us to grasp,
but not by means of our ears, rather to understand it in terms of mathematics and logics, transcending mere information, passing over from information to knowledge, and from knowledge to understanding.